Добър вечер на всички! Има ли хора? Честита 2023 година или по-скоро благословена да бъде 2023 година. Като бях тук почивните дни с съпругата при тъста и тъщата и тъста започна словото, каза: добре, що всеки казва честита нова година, честита нова година. Какъв е този поздрав? Какво означава? Благословена ли е, нещо друго ли е? Защото много пъти си честим нещо, без да можем да разбереме точно какъв е поздрава. Всъщност, благословена да бъде новата година, да сме по-близо до Господа и да му служим с цяло сърце и така да сме по-смирени. Искам да бъда нашия Господ Исус Христос, на нашия пастир, и на всички вас за тази възможност и привилегия да споделя своите размишления върху Божието Слово. Преди известно време започнах с разглеждането на първото послание на апостол Павел към коринтяните. Тази вечер продължаваме с втора глава. Но преди да прочетем пасажа, така като едно встъпление, искам да кажа, че то е обвързано с темата. Много хора така се притесняват, когато трябва да излязат пред аудитория и започват така обичайните симптоми, когато човек се притеснява. Започват така пулса да се участява, понякога се изпотяват ръце, зачервява се лицето, защото хората, повечето се притесняваме за това какво ще кажем. Дори много хора има, които ги каним в неделя или по сряда на служба някой път да излязат, се молят и те казват: не, молят се, не мен, притеснявам се. И всъщност има ли човек, който да не се притеснява? Всички ние в някаква степен и аз се притеснявам, независимо, че през годините така ми давате възможност да споделям размишленията си, винаги има едно ниво на притеснение. Обаче съм си мислил за това как човек може да преодолее или да мине една крачка напред, да не се притеснява толкова. Всъщност, много е важно да знаем, че когато споделяме нещо, всъщност ние носиме послание. И при мен това, което работи, е, че аз се фокусирам върху посланието, което трябва да изкажа, не толкова върху начин, по който ще го предам. Макар че той е важен, защото когато една храна е добре приготвена и се изкаже добре, става наистина много добре. Но тази вечер ще видим апостол Павел какво прави той, как занася посланието си до Коринската църква. Така че тези от вас, които си носите Библиите, може заедно да четем текста. 1 Коринтяни, 2 глава, целият пасаж ще прочетем. И аз, братя, когато дойдох при вас, не дойдох с превъзходно говорене или мъдрост да ви известия Божията тайна. Защото бях решил да не зная между вас нищо друго, освен Исус Христос и то Христос разпънат. Аз бях немощен между вас, страхувах се и много треперех. И говоренето ми и проповядването ми не ставаха с убедителни думи на мъдростта, а с доказателство от дух и сила, за да бъде вярването ви основано не на човешка мъдрост, а на Божията сила. Обаче ние получаваме мъдрост между съвършените, ала не мъдрост от този век, нито от властниците на този век, които преминават, а получаваме Божията тайнствена премъдрост, която е била скрита, която е била предопределена от Бога преди вековете да ни докарва слава. Никой от властниците на този век не я е познал, защото ако я бяха познали, не биха разпънали Господа на славата. А според както е писано, каквото око не е видяло и ухо не е чуло и на човешко сърце не е идвало, всичко това е приготвил Бог за тези, които го обичат. А на нас Бог откри това чрез духа,
понеже духът издирва всичко, даже Божите дълбочини. Защото кой човек знае какво има в човек, освен духа на човека, който е в него? Така и никой не знае какво има у Бога, освен Божия дух. А ние получихме не духа на света, а духа, който е от Бога, за да познаем това, което Бог е благоволил да ни подари, което възвестяваме не с думи, научени от човешка мъдрост, а с думи, научени от духа, като поясняваме духовните неща на духовните човеци. Но естественият човек не възприема това, което е от Божия дух, защото за него е глупост и не може да го разбере, понеже то се изпитва духовно. Но духовният човек изпитва всичко, а него никой не изпитва. Защото кой е познал ума на Господа, за да може да го научи? А ние имаме ум Христов. Амин. Това, което ме впечатли в тази глава, е начинът, по който апостол Павел изказва своето послание при коринтияните. Апостол Павел е имал основание, както казва тук в първите стихове, че е бил немощен, страхувах се, много треперех. Защо? Защото, четейки Деяния на апостолите, виждаме от 16 глава как апостол Павел е бит в Филипи, опозорен, вкаран в затвора, след това освободен, отива в Солун, споделя благата вест, проповядва, отново обружение срещу него, гонат го, отива в Берия, проповядва там, отново го гонат и минава през Атина. В града разбира за хора, които всеки се кланя на различно божество. Той намира начин да сподели за Христос и отива в Коринт. И това, което е интересното, четейки Деяния на апостолите, всъщност, че 18 глава ни казва 9 и 10 стих и така. И Господ каза на Павел нощем във видение: не бой се, но говори и не мъквай, защото аз съм с теб и никой няма да те нападне и да ти стори зло, защото имам много хора в този град. И той преседя там година и 6 месеца и ги получаваше в Божието слово. Господ му казва: не бой се. Това означава, че наистина апостол Павел се е боял. Страхувал се, въпреки че е апостол Павел, понеже ние го гледаме от тази перспектива, кой е той. И виждаме, че независимо, че апостол Павел е блестящ учен на много високо ниво, учил при, може би, Гамалил, най-добрия по това време, още много начетен, в дълбочини може да изкаже Божите истини от Словото, от Писанията, да говори отдалече, да стигне до Христос. Той казва на коринтияните: аз не идвам при вас с превъзходно говорене или да се превъзнасям себе си, да използвам някакви научни термини, философски така учения. Идвам с максимално простички думи да споделя това, което е истината, това, което е важно. Всъщност, че той казва: не искам да знам нищо друго, освен Исус Христос и то Христос разпънат. Замислих се, че всички ние с живота си, с поведението си, с това, което приказваме, по начина, по който се обличаме, ние всички носим послание. Всеки ден. Сред близки, когато излезем от вкъщи, когато отиваме на работа, когато общуваме с колеги, ние носим послание. И апостол Павел, това, което наистина много ме впечатлява, е, че той не издига себе си. Това, което го мотивира да споделя истината, да изпитва на гърба си несгоди, гонения, страдания, е, че той е познал
Христос имаше среща с него по пътя за Дамаск. И той носи едно послание на надежда на живот. И това, което го мотивира, това, което го кара да продължава напред. И се замислих за това, дали нашето притеснение да споделяме благата вест е основателно. Понеже знам, че в това събрание всички имате много различни интереси или сте специалисти в дадена област, своята област. И може да говорите за различни неща дълго време. Но всъщност това, което е важното или това, което апостол Павел адресира, е, че независимо какви познания, какви интереси имаме в живота си, от какво се интересуваме, едно от най-важните неща е именно да споделяме това, което е направил Исус Христос за мен и за вас. От какво се притесняваме, когато или кое ни спъва да споделяме това, което Бог е направил в моя живот? Естествено е, когато Бог ни се разкрие или така започнем да го опознаваме, да искаме ние да споделим за Бог на нашите близки, на хората около нас. Много пъти си казваме, може би ги нямам точните думи или убедителните думи, с които да говоря на хората, така че те да повярват. Всъщност, нашата мисия или нашата задача е ние да споделим това, което Бог е направил. И това, което апостол Павел казва, е, че говоренето ми, проповядването ми не ставаха с убедителни думи на мъдростта, въпреки че той е на много високо ниво и може да изкаже посланието с научни термини и малцина да го разберат. Той казва, аз доказателство от дух и сила. Амин. Апостол Павел не разчита на собствена интелигентност, не разчита на своето образование, макар че това е в подкрепа, е добро нещо. Но той казва, че разчита на Божията сила, на доказателство от духа. Така че, скъпи брати и сестри, това, което прави апостол Павел, мен много ме впечатли, че той не издига себе си, защото казва, аз не искам да знам нищо друго, освен Исус Христос и Той раснат. Издига Господа. И насърчава хората в Коринтската църква и ги издига, за да могат и те да споделят това, което Христос е направил в техния живот. И тук си задавах един въпрос. Първи стих, нали, почва така. Да ви известя Божията тайна. Всъщност, коя е Божията тайна? Какво представлява това? Всъщност, така четейки Словото, разбираме, че Словото такува само себе си. И апостол Павел към Колосяните пише така, втора глава, от първи стих ще прочета, първите три стиха. Защото желая да знаете каква голяма борба имам за вас и за онези, които са в Лаодикия, и за онези, които не са ме виждали лично, за да се утешат сърцата им и свързани заедно в любов за всяко обогатяване със съвършено промяване да познаят Божията тайна, т.е. Христос, в когото са скрити всички съкровища на премъдростта и знанието. И на още едно място в Ефесяни, апостол Павел отново говори за Божията тайна, трета глава, от първи стих. Затова аз, Павел, затворник за Исус Христос заради вас, езичниците, понеже сте чули за нареденото от Божията благодат, която ми е дадена заради вас, че по откровение ми стана известна тайната, както и по-рано накратко ви писах, от което като прочетете, може да разберете моето вникване в тайната на Христос, която в други поколения не беше известна на човешкия род, както сега чрез духа се открия на неговите святи апостоли и пророци, а именно, че езичниците са наследници
като съставляват едно тяло и са съпричастници на Неговото обещание в Христос Исус, чрез благовестието, на което станах служител според Божията благодат, дар, който ми е даден по действието на Неговата сила. Апостол Павел иска да сподели тайната, да сподели Христос на всички останали. И не се притеснява. В Словото дори имаме на други места как Христос, понеже пастор Ятански така говори в началото за призоваването на учениците, им говореше на множествата с притчи. Обаче каза нещо много интересно на своите ученици. Им каза така в Матей 13 глава, като се говори там за притчите за Божието царство. Той каза така: защото на вас е дадено да знаете тайните на Небесното царство, а на тях не е дадено. И дори когато Христос пита своите ученици: кой според вас съм аз? Петър каза: ти си Христос, помазаникът. И Христос, спомняте ли си какво му отговори? Каза му: блажен си, Симоне, сине Йонов, защото плът и кръв не са ти ги открили, но моят Отец, който е на небесата. Виждаме колко е интересно коя е Божията тайна. И замислих се за това, че наскоро беше Рождество Христово. Даже нашите братя в Македония скоро ще празнуват, сега на 7. И се замислих за това, че нека си представим следната картина. Рождествената сутрин, изведнъж се буждате, отивате пред телхата или стаята, където се събирате, има разопаковани подаръци. Или т.е. по-скоро подаръците не са опаковани въобще. Вие виждате това, което някой е приготвил за вас. Радостта може би няма да бъде много дълга, защото вие научавате какво е приготвено за вас. И всъщност част от въодушевлението, което ние преживяваме, отваряйки пакета, надниквайки в кутията, в пликчето, е всъщност да намерим това, което някой приготвил за нас. И се замислих за това, че явно Бог така не устроил нас, човеците, че ни кара да се радваме на откритията, които Той е приготвил за нас. И това е, когато открием нещо, е по-радостно от това да имаш нещо, да го притежаваш. И Бог в Словото си потвърждава това нещо и казва, че в притча, четем 8 притча 17, казва така: онези, които ме търсят ревностно, ще ме намерят. А пророк Еремия пише за Господа. 29 глава 13 стих: ще ме потърсите и ще ме намерите, като ме потърсите с цялото си сърце. Това си казах: добре, Бог е всемогъщ. Той е могъл още от самото начало да разкрие себе си на първите човеци и да знаеме всички за Него. Обаче Неговата воля е била той да разкрие себе си постепенно. И четем в Стария Завет за тоя пророк, говори за Господа, друго пророчество за Христос, за помазаника и така нататък. Тоест виждаме как Бог се открива постепенно в някаква степен на нас хората. Вероятно защо? Защото много често ние ценим нещата повече, когато ги търсим и когато чакаме за тях. И всъщност, така като разсъждаваме, някой може да си каже:
Бог може би си играе някаква криница, се крие, сега това ще ни каже ли, това ще ни открива ли това. Не, всъщност Бог ни дава възможност да се наслаждаваме на процеса, когато откриваме нещо, когато откриваме нещо ново за Него. И предполагам, че всеки един от вас може да си припомни случай, в който чете Словото, идва момент, в който открива нещо, което е ново за него, което до този момент може би е чел много пъти, но не го е разбирал. Тогава му просветва или чрез духа Бог му открива това, което е записал Словото си. И преминаваме към края за това, че се замислих как Бог ни се открива и как го разбираме всъщност Бог. При апостол Павел беше учен човек, образован, и Бог му се откри пътя за Дамаск. При нас ние четеме Словото и Бог го разбираме по начин, по който той благоволява, ли до степента, в която той благоволява да ни се открие или да разберем дадено нещо в даден момент. Обаче, това, което апостол Павел адресира в този пасаж, е нещо, което и апостол Йоан говори. Всъщност, че противопоставя духа, не духа на света и духа на Бога. Тоест, за да разберем някои неща, ни се говори, че ние сме духовни хора. Тоест, дадена ни е ключ, за да разбереме дадено нещо. Без този ключ няма как да го разбереме и без духа. И защо? Защото тук ни се казва, разкриват се Божите тайни, обаче за хората от света или ти, които нямат Божия дух, за тях те са глупост. Те не струват. Те търсят други мъдрости, други философски течения, които запленят ума им, защото за тях те ги пренебрегват истините. Но на нас, които имаме духа, Бог ни говори на сърцата. И това е много интересно, че ние сме духовни хора. Имаме Божия дух. И затова не трябва да се притесняваме, когато споделяме за Христос. Дори в писанията разбираме за Моисей, който Бог му каза, отиди при фараона, занеси послание. И той каза, Господи, аз не мога да говоря добре, намери извинение да не отиде. Но Бог му каза, ще отидеш. И той намери с помощта на брат си Арон, Моисей занесе посланието. И затова тази вечер искам да се насърчим, че всеки един от нас може да си припомни какво Исус Христос е направил в живота му. И че ние всъщност има какво да говорим, има какво да споделим. Да не се притесняваме, че може би Бог трябва да изпрати някой друг, който по-вещ, който знае повече неща от нас. Напротив, Бог иска ние да споделим това, което Той е направил за нас, за Неговите чудеса, за Неговото действие и да не се притесняваме за това, че Той ще ни подкрепи с Божията сила и с Божия дух, с Неговия дух. Независимо колко от нас сме образовани или не, Бог ни е дал послание. Така че с това завършвам тая вечер, че ние имаме послание и ви насърчавам, споделите благата вест. Света се нуждае от Христос и България има нужда от това да чуе за нашия Господ и Спасител. Отче, благословено да бъде името Ти. Благодарим Ти, че Ти си ни се открил. Започна си дело в нас, във всеки от нас. И Твоето Слово
Слово казва, че ти си верен и праведен да го завършиш. Всеки ден ти не оформяш, не се отказваш от нас, въпреки че много пъти се проваляме или казваме, Господи, изпрати друг. Ти си ни дал много, Господи, и както апостол Павел виждаме, може много неща да знае, но той казва, аз не искам да знам нищо друго, освен Исус Христос и то разпнат. Моля те да ни даваш мъдрост, така че споделяме благата вест, да не се притесняваме, да бъдем инструмент в твоята ръка, да бъдем хора, които наистина се доближаваме до теб през тази година и да пожънеме много плод и да бъде изключително благословение на 2023 година в духовно отношение, така че мнозина наши близки, приятели, познати, комши да разберат, да поискат среща с теб, да се спасат, да приемат протегнатите десница. В свято Исус Христос се молим. Амин, Отче.